Сега ще ви разкажа историята на семейство Налбант и Нушка Каражекови от столичния квартал Младост 5. Двамата млади тъкмо са били оженили и се преместили да живеят при родителите на Налбант. Така е, уважаеми зрители. В Англия принца като се ожени, младите отиват в двореца, а в България като се оженят, младите отиват да живеят при родителите. Една сутрин бащата на Налбант, стария Жеко, станал по-рано и видял, че младата булка Нушка се върти в хола и чисти, бърше с парцала, мие пода, четка мебелите. Жеко питал: Нуше, какво става с тебе, бе, дъще, що толкова рано си станала? Скучно ми е, казала Нушка и продължила чисти. При тия думи Жеко сбърчал вежди, замислил се и влязал при сина си. Налбанте, какви с тия работи, бе? Ти мъж ли си или не си, бе? Как така на жена ти е скучно, бе? Това означава, че не се справя с мъжките си задължения. И аз ако ще е на работа. Да, тате, навел глава сина, отишъл в хола, хванал Нушка за ръце и я завел в спалнята. След като правили с нея секс, след това 2 часа с нея. 2 часа. Гледали ли сте филма Безпощадно? На другия ден старец отново заварял младата снаха чисти. Кой бе, Нуше, попитал той отново. Скучно ми е, казала снахичката. Така ли избърчил отново вежди Жеко и заприличал на Али Реза, когато е гневен. Отново отишъл при сина си и му казал: как не тая срам, бе, Налбанте, бе? Ти мой син ли си и какво, бе? На жена ти пак е скучно. Затова аз ли исках от тебе мъжко чадо, т.е. за това ли исках аз мъжко чадо по принцип, за да ме излагаш? Я вариш нушето за уши и да ти покажеш мъж ли си или не. Налбант навел виновно глава, хванал Нушка отново за ушите, завеля спалнята, той път правил секс с нея. 5 часа. Гледали ли сте филма Кървав спорт? На третия ден бащата Жеко влязал в кухнята, този път по обяд, а сватовете били дошли на гости. Сватята и дъщеря и Нушка си говорили на масата. Как си, мамо? Попитала Нушка. Ами, дъще, какво ти кажа? Малко ми е скуч. Тука Нушка скочила, запушила устата на майка си и прошепнала: мамо, в този дом не се казва, че ти е скучно, ще скъсат от секс.